Скъпи колеги, искам да ви поканя на нашата традиционна априлска среща в Панагюрище, четвъртата поред национална конференция по анестезиология и интензивно лечение. Нейната тема ще бъде тежка пневмония. Поради интердисциплинарността на проблема, в нея ще вземат участие и представители на други специалности, не само анестезиолози за интензивни терапевти, а също интернисти, пулмолози, микробиолози, имунолози, педиатри. Надявам се да бъдете заинтересовани и да научите много от тази конференция. Ще има и новости. След конференцията ще има курс белодробна ехография, който ще бъде воден от експерти от София. Той, разбира се, е с ограничено участие, а също и всеки от вас, който се регистрира на тази конференция, ще получи и една монография тежка пневмония, в която експертите, които участват в нашата конференция, ще дадат своето мнение по най-важните проблеми, свързани с тежката пневмония. Очаквам ви през април в Панагюрище. Уважаеми колеги, за мен е чест и удоволствие и аз да се обърна към вас и да ви поканя на четвъртата научна конференция по анестезиология и интензивно лечение, която ще се проведе в град Панагюрище за периода 17-19 април. Тази година сме подготвили форум, посветен на тежката пневмония, който съчетава актуални научни акценти, предизвикателства от клиничната практика и резултати от клинични проучвания. Очаква ви богата и актуална научна програма, която ще обхване най-новите достижения и тенденции в нашата динамично развиваща се специалност. Регистрирайте се до 28 февруари в рамките на ранния период на записване. Очакваме ви с нетърпение за 3 дни, изпълнени с наука и обмен на клиничен опит в сърцето на българското възраждане Панагюрище.